Здравейте, аз съм Теди. Това тук е кратко видео за да анонс на giveaway на ето този скин на Barbarian King Bull. Това е ексклузив от 2020 скин, но сега ще му правя giveaway, понеже го има се в Supercell Creator Market Store. Само за едно елексир. Аз имам ужасно много. На 5000 абоната ще мога да си да харца повече елексир за повече неща, така че ако всички, които гледате това, се абонирате, ще мога да направя още по-луди гивуейове на още по-скъпи скинове. Този скин е обикновено ексклузив скин от 2020, но сега по случай релизването на Squad Busters са го завърнали в Supercell Creator Store само за едно елексир. Така че абсолютно всеки, който иска, може да се запише за giveaway, ако направи така. Да лайкне това видео, да си напише Discord под коментар на това видео и да се абонира за канала ми. Късмет на всички. Също и искам да ви кажа нещо. Едно от най-големите ми видеа излиза доста скоро, така че може да го гледате. Ето го и тъмнейла на него. Това беше от мен за днес. Това беше доста кратко видео, но е нормално, понеже това е само кратък анонсмент. Айде, чао!